Давай. Давай. Здравейте, бероци, вече сме 27 декември. Стефанов ден, използвам случая да честитя празника на всички именици. И разбира се, нашия колега Стефан Радев, който... Епизод, който ще научавате неща от личния живот на футболистите. Приготвя. За Николай Марков няколко дни само да кажа. Николай, вътре... Той е най-добрият работник. Bei der 20 Minuten wurde eine Sreshta. Der erste Sieg seit 21 Jahren. Deine Meinung über das Spiel? We had a difficult first half. We played both teams have a difficult to create opportunity. We have the. Но няма се виждате добре, като операторът ни малко така пред заспиване и като че ли не свърши достатъчно добре работата. Здравейте, беройци, вече сме 27 декември, Стефанов ден и поради това използвам на случай да честия мене ден на всички стефановци и разбира се на нашия колега Стефан Радев, който днес празнува и почек писал за бомбани. Седем си излизате срещу Лугорец отново тук, само че за шампионата. Каква е настройката за този матч? Ще успеете ли да се мете реванш? Да, не го мислим, че много от това мислим, че ни заболи главата. Стига. Правен! Мачкай! След края на турнира в Сан Марино разговаряме с директора на детско-юношеската школа на Берое, Стилян Попчев. Така, доволен ли сте от отразянето на пресслужбата? Искам да изкажа своите благодарности към Емил Димов, към Ани Георгиева и към Колето, които се отнесоха много професионално и се завърнаха от Израел и веднага направиха отразяне на турнира Сан Марино за сметка на техните колеги, които се починаха доста добре от 20 до 27 в много добри условия за сметка на своите колеги, които се трудиха неуморно в тежки условия, мизерни. Все пак да им пожелая пак на тези колеги, които са спочинали, приятна почивка, все пак и нали, весел уикенд. Малко повече да работят. Малко повече да работят, да, да продължават да работят все така, както до сега. И сме зад вас, господин Пенчо. Зад нас звучи малко. До нас по-добре. И последния въпрос, от тук насетне посетят много турнири, кой ще са добрите да ги отразява? Естествено, тези, които ме посрещнаха първи. Благодаря ви. Предния път, като бях малко сутен, как всичко беше по плавно. Ще е пена на това. Има е стана.